нов спор в пленарната зала. Темата не беше в дневния ред на депутатите, а засяга предложението на ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната, Демократична България, страната ни да продаде оборудването от АЕЦ Белене на Украина. Днес предстои заседание на Комисията по енергетика, на което тепърва да бъдат разглеждани тези текстове. В началото на пленарния ден депутатът от ГЕРБ СДС Делян Добрев обвини партньорите си от Продължаваме промяната Демократична България в плагиатство заради предложението оборудването от АЕЦ Белене да бъде продадено на Украина. Той уточни, че предложението е на ГЕРБ, а колегите му от Продължаваме промяната и Демократична България само са подкрепили текста без да променят нищо в него. Защо е възможно това оборудване да бъде реализирано в Украина? Защото те пък са в другата ситуация. Те имат построена централа, трети и четвърти блок в една от техните централи са завършени на 80%, или казвам с други думи, ние се явяваме единствения продавач в света на оборудването, от което украинците имат нужда. А депутатите от Възраждане и БСП са категорични, че няма да подкрепят продажбата на оборудването от АЕЦ Белене на Украина. Те настояха заседанието на комисията да не се състои. Свиква се комисия от сега за след 2 часа. На нас не е ясно, че извънредността на тази комисия е заради трета точка от дневния ред, която касае продажбата на оборудването на АЕЦ Белене на Украина. Продавате българските руски реактори, ги продавате на Украина. И там очаквате да отидат руски инженери да ги монтират, да ги пуснат в действие. Абе, хора, осъзнайте се. Той човек ще дойде тук и няма да влезе в парламента, няма да иска да ви погледне. В кулоарите на парламента Корнелия Нинова заяви, че взимането на решение се ускорява заради посещението на украинския президент Зеленски в България. В предложението се посочва, че продажната цена не трябва да бъде по-ниска от тази, за която България го е придобила – 1 млрд. 200 хиляди.